кои са най-иновативните естетични и козметични процедури? Кои са последните тенденции в сферата на красотата? Защо е важно да внимаваме с избора на естетични центрове? Преди да се направи процедура, каквато и да било, трябва да има много задълбочена консултация, за да може правилно да се прецизират терапии. Как, кога и къде? Отговорите на тези въпроси ще научите от рубриката «Здраве и красота» само по Cold Health TV.